Новините на телевизия Шумен започват. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към по-важните събития от 15 септември. Празничният 15 септември събра днес близо 15 000 ученици от областта. Първият училищен звънец удари за 769 първолаци от община Шумен. Автомобилният състезател Христо Манолов със съвети към първокласниците по безопасността на движението. На днешния ден преди 22 години се излъчва първата емисия на телевизия Шумен. Повече от две десетилетия отразяваме за вас събитията в града и региона. Пъстър, слънчев и празничен 15 септември, който събра близо 15 000 ученици от област Шумен. В класните стаи и общината влязаха 8530 деца. 769 от тях прекрачиха за първи път училищния праг. По традиция, новата учебна година започна с радостни вълнения, музика и песни и в общините от региона. Вижте атмосфера от празника. Стотици учители, родители и преподаватели изпълниха днес двора на Трето основно училище Димитър Благоев. С тържествено внасене на училищния флаг започна церемонията по откриване на новата учебна година. Под звуците на националния химн беше издигнат и българският трибагреник. Директорът на училището Илка Карева поздрави учители, родители и ученици и пожела успешна учебна година. Вълнуващ е всеки 15 септември на всяка учебна година. Ние се вълнуваме, учителите, педагозите, колектива на Трето основно училище, защото ни посрещаме и ще учим бъдещето на България. Сред официалните гости бяха кметът на Шумен Любомир Христов и председателят на Общинския съвет професор Борислав Беджев. Поздравителен адрес от името на градоначалника прочете Маргарита Стоянова, преподавател по български език и литература. Скъпи ученици, имате основание да бъдете горди, че сте част от българското училище. Днес вие за пореден път ще прекрачите прага на този храм на просветата, заради който имаме държавност, наука и култура. Скъпи първокласници, бъдете здрави и знайте, че от днес вие тръгвате по пътя, който ще отвори вашия прозорец към света. Желая на всички успешна нова учебна година! Приветствие поднесе и председателят на Общинския съвет професор Борислав Беджев. От името на Общинския съвет пожелавам на всички ученици, учители и родители една изключително успешна учебна година. Бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете винаги усмихнати и много успехи в учебно-възпитателния процес. Поздрав отправиха и от читалище Пробуда. Културният институт подари на първолаците 120 тетрадки. С пъстра празнична програма учениците отпразнуваха началото на новата учебна година. Много съм послушна, много съм добричка, много грижи имам. Аз съм ученичка. От всички днес очаквам аз опора. И моля, с вяра гледайте към нас. Помнете, всички най-велики хора са почнали така от първи клас. Първият училищен звънец удари за 115 първолаци от училището. Усмихнати и развълнувани, мълчуганите влязоха в класните стаи. Слънчев и пълен с усмивки. 15 септември постави ново начало за 380 ученици от средно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Смядово. В празнично украсения двор прозвучаха най-искрените пожелания за успешна учебна година, изпълнена с надежди и предизвикателства. С послание да прекрачат смело прага на класната стая се обърна към първокласниците кметът на община Смядово Иванка Петрова. Мили деца, не се притеснявайте! Хванете ръката на своята учителка и тръгнете след нея. Тя ще ви научи за много неща от живота.
Тя ще ви научи на първите крачки в сложния живот, който ще трябва ние да го живеем. Да бъдат инициативни и успешно да вървят по пътя на знанието, пожела на учениците в празничния 15 септември директорът на средно училище Свети Свети Кирил и Методий Марияна Йорданова. Не всичко в училище е лесно, но лесният път не води нагоре. Пътят нагоре към върха и успеха е нашият път. По този път ще вървим заедно и взаимно ще се подкрепяме. Учители, родители, ученици. Приветствия за 15 септември отправиха родители и официални гости на тържеството, а най-малките ученици получиха ценни съвети за правилата в клас. В първи клас е интересно. Пишеш буквички, чертички, учи се да пееш песни, думите, делиш на срички. В час не се говори, само слушайте, помнете, поръчи и пустени, името си не пишете. Другото е, то се знае, щом звънчето звънне зън, литваш бързо да играеш, докато е светло вън. С добре дошли, средното училище в Смядово посрещна 42 първокласници. За 17 зрелостници тази учебна година също е изпълнена с очаквания. Годината ще бъде важна за нас, защото е последна. Като цяло ние за последно ще сме заедно. Предстои ни година на много решения. Трябва да изберем каква посока трябва да тръгнем, каква професия да изберем. Някои от нас са направили своя избор, а други все още се колебаят. Избрал съм да продължа с компютърното инженерство и да се занимавам само с това за напред. Класната стая и чинът са специално място, а дъската е най-голямата тетрадка, научиха по време на първи урок най-малките ученици, които скоро сами ще четат и ще пишат буквите от родната ни азбука. С празнична обстановка и пъстра програма новата учебна година посрещна и основно училище Никола Йонков Въпцаров в Нови Пазар. Искам да пожелая на всички на добър час и успешна учебна година. С пожелание да бъдат целеустремени и търпеливо да преследват мечтите си, се обърна към учениците кметът на Нови Пазар Ивайло Камаджиев. Бъдете много упорити, залягайте здраво на уроците, защото всичко това, целият този труд, който ще вложите днес в училище, след време в живота ще ви бъде от голяма полза. Празникът продължи с песни и танци на талантливите ученици от Нови Пазар. По нетрадиционен начин започна учебната година в Шуменското начално училище Илия Блъсков. Представител на полицията изнесе кратък урок по път на безопасност, като акцент в него бяха основните правила за безпроблемно придвижване до училище и към дома. За първокласниците бяха подготвени специални брошури с най-важните правила за всеки малък пешеходец. На всеки един от вас ще бъде раздадена такава брошурка, за да може да си я прочете. Ако не може на този етап самичък, неговите родители, мама, тате, бате, който е край вас и има време за това нещо, да ви го прочете, да ви запознае с тези правила и пак искам да си обещаем, че ще ги спазваме, нали така? Добре. В урока се включи и автомобилният състезател Христо Манолов, който даде на децата ценни съвети за тяхната безопасност. Основното е, че трябва сами да се пазим. Аз съм бил като вас и когато вървя пеша, сега се пазя още повече, тъй като вече знам автомобила какво представлява, когато караш, и сега, когато съм пеша, ми е още повече спазвам правилата. Никога не пресичам на червено, никога там, където няма пешеходна пътека, спазвам стриктно правилата. Първокласниците имаха възможност да разгледат полицейският и състезателни автомобили и дори да седнат в тях. Те показаха, че добре знаят кои са най-важните правила, които трябва да спазва всеки пешеходец. Знаеш ли кое е най-важното правило, което трябва? Да се огледаме. Да. На къде трябва да се огледаме, за какво трябва да внимаваме? За колите и трябва да се огледаме наляво, надясно. Да пресичаме правилно. Къде? На пешеходната пътека. С началото на учебната година стартира и традиционната акция на полицията. Децата тръгват на училище да ги пазим на пътя. Тя предвижда засилено полицейско присъствие около училищата с цел безопасност на децата. Също по време на акцията ще се упражнява контрол по спазването, използването на безопасителните колани от страна на водачите, пътниците, използването на безопасителни системи за превоз на деца.
189 пътни произшествия, 26 от които тежки, са възникнали в областта през трите летни месеца, обобщи Мирослав Миронов. Загинали са 3 души, други 28 са пострадали. По време на лятната ваканция в катастрофа е загинало едно дете, различни наранявания са получили други 5 деца. За втора поредна година първокласниците в Шумен получиха на първия учебен ден като подарък книгата на Валери Петров, меко казано, с послание от кмета Любомир Христов. Всички училищни библиотеки обогатиха фондовете си с по няколко тома от историческата поредица «Дълг и чест» на издателство Захари Стоянов. Книгите са подарък от общинското ръководство. Сега към една тема, която следим – проектозаконът за великите стари столици. Веднага след като експертните звена са готови, той ще бъде разгледан от парламентарната комисия по култура и медии и ще бъде внесен в пленарна зала. Това каза за телевизия Шумен председателят на ресорната комисия Вежди Рашидов. По негови думи, след като става въпрос за интересите на държавата, депутатите от всички политически сили следва да се обединят. Според Вежди Рашидов, законът за старите български столици поставя едно начало. С залегналата концепция, стратегическите културно-исторически обекти Плиска, Велики Преслав и Велико Търново да бъдат завършени и да се превърнат във водещи туристически дестинации. Столиците на България да са приоритетни по една проста причина, че там е поток от движение. Тя е една от основата на историята, за културно наследство, историята, културната история. И хубаво е да има един закон, тъй като закона обвързва не само завършването, разкритието и финансирането на историческата част от културата на обществото. То е свързано и с инфраструктура, която трябва да има възможност да не даде достъп до всички тези обекти. Това, че се започва с големите културно-исторически обекти, не означава игнориране на останалите, а напротив, идеята на закона е да очертая дългосрочни политики, подчерта Вежди Рашидов. След големите обекти, след големите археологически и исторически разкрития и създаването на възможност да се развива сериозен културен туризъм, с хотели, с работни места и с всичко, ще продължава да се направи, да се реставрира, да се възстановяват всички останали, докато стигне и до последното селце, където носи памет, история и българска култура. Изключително важно е, че при подготовката на проектозакона за великите стари столици участие вземат освен експертите и кметовете на общините, на чиято територия се намират старопрестолните ни градове, каза в заключение Вежди Рашидов. Над 22 км горски пътища са възстановили през последните седмици и служителите на Държавно горско стопанство Шумен. Половината от тях са на територията на природния парк Шуменско плато. Заравняването се прави с тежки машини. На най-проблемните места са премахнати коловозите, които затрудняват туристите и хората, които искат да стигнат до заслоните с автомобил. В горските територии е забранено движението на спортни мотори и АТВ-та. Ще ти нанасят и джиповете с висока проходимост. От горското стопанство призовават гражданите да подават сигнали за нарушения на телефон 112. Продължаваме с информация за предстоящо събитие. За втори път Шумен ще бъде домакин на национално състезание по дебати за ученици. 24 отбора от цялата страна ще се включат в надпреварата, която ще се проведе от 22 до 24 септември. Организатори са клуб дебати, Интеракт, градския ученически парламент, подкрепени от Община Шумен и Младежкия дом, Природоматематическата гимназия и Асоциация дебати София. Шумен World School Championship е насочен към начинаещи дебатьори и е както със състезателна, така и с образователна цел. Това помага не само на самите деца, ами и вече когато пораснат да имат по-добра гражданска позиция. Да, защото реално темите, върху които учениците дебатират, са актуални теми, които са свързани примерно икономически или с международната политика или някакви събития, които са случили, наскоро, като примерно излизането на Великобритания от Европейския съюз. През последните години младите дебатьори усилено работят, за да върнат Шумен сред най-добрите дебатьорски центрове в страната. В тази годишното състезание състав от 15 съдии ще оценява състезателите по 3 критерия. Първо е по съдържание на чисто аргументите, които е използвал да защити своята позиция. Позициите са за и против на дадена тема. Второто нещо, по което се отсъжда, е стратегия. Нали,
има понякога много аргументи, които може да се използват в един дебат, и също важно решение, което прави отбора преди да започне дебата, е точно кои аргументи ще използва и по какъв начин ще ги използва. И третото, по което отсъжда съдята, е стил. Състезанието ще бъде открито на 22 септември от 18.30 часа в танцовалната зала на Младежкия дом. На днешния ден преди 22 години се излъчва първата новинарска емисия на телевизия Шумен. Повече от две десетилетия телевизия Шумен отразява събитията в града и региона. Информира със своите предавания, запечатва значими събития и забавлява с богата филмова програма. Благодарим ви за доверието. Благодарим на всички, които през годините са работили и подпомагали нашата мисия – да бъдем телевизията на шуменци. Отче наш, иже си на небесе, и да светит се име Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни и даж нам днес и остави нам долги наши, яко же ими оставляем должником нашим. И не види нас в изкушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, нини и присно и во веки веков. Амин. Благославя се и освещават ваш студио на Шуменската телевизия в името на Отца и Сина и Святаго Духа. 4, 3, 2, 1. Старт. Усилваме звука. Добър вечер, уважаеми зрители. Това е една наистина чудесна вечер за гражданите на Шумен. На днешния ден нашия град със сигурност се причислява към модерните европейски градове. Thank you.
И в края на емисията поглед към водещите теми от деня. Празничният 15 септември събра днес близо 15 000 ученици от областта. Първият училищен звънец удари за 769 първолаци от община Шумен. Автомобилният състезател Христо Манолов със съвети към първокласниците по безопасност на движението. На днешния ден преди 22 години се излъчва първата емисия на телевизия Шумен. Повече от две десетилетия отразяваме за вас събитията в града и региона. На учениците и на учителите на добър час, успешна учебна година. Нека вълненията през годината бъдат като на този първи учебен ден. Разделяме се с пожелания за приятна и спокойна вечер към всички вас, уважаеми зрители. Неврологично отделение в МБАЛ Шумен е единственото по рода си болнично отделение на територията на града. Основните дейности в отделението са диагностика и лечение в условията на спешност на неврологични заболявания, денонощна консултативна помощ, рехабилитация на неврологични заболявания. Инфекциозно отделение разполага с 18 легла, разделени в два сектора – детски и за възрастни. В него се извършват значителен по обем и разновидност дейности – лечебно-диагностична, диагностично-консултативна, експертна и лечебно-профилактична. Достигна максималната температура в Шумен днес. В сутрешните часове утре на места ще има мъгли, но през деня ще е слънчево със слаб до умерен вятър от изток-североизток. Минималните температури ще бъдат между 13 и 18 градуса за Шумен 14. Максималните ще са от 30 до 35 градуса за Шумен 30. В неделя времето ще остане без промяна. В понеделник ще има временно увеличение на облачността, но все още ще остане топло.